зрители на телевизия B1B Action. Добре дошли отново с началото на четвъртия матч от днешната програма на първия кръг в елитната дивизия на мини футболна лига. Отборите на ЦСКА и Дубала ще премерят сили в матч, който нескромно мога да определя като дербито на мини футбола във Варна. И през миналия сезон тези два тима откриха шампионата. Тогава ЦСКА разбиха съпротивата на светлосините с 4 на 1. Дали армейците, които завършиха предходния шампионат като непобедени, ще повторят този резултат. Ето го и първия съедински сигнал. Може би и дочувате атрактивната атмосфера около мен от феновете на армейците. Подкрепяте своя тим с изключителна емоция, с традиционните песни за този популярен клуб. Само че това са фенове на мини-футболния ЦСКА. Агитка, с която могат да се гордеят червено-черните. Сега е момента да ви кажа и съставите на двата отбора. За ЦСКА на вратата с номер 69 започва Иван Иванов. Пред него с 40 Илян Иванов. 4-ти Петър Иванов, 21-ви Калян Иванов, 7-ми номер Димитър Петев, 79-ти Стоян Андонов, 11-ти Даниел Димов, голямата звезда на тима и голмайстор, 33-ти Свилен Керемечиев и с номер 6-ти Петко Петков. За Дубала с по-ограничен състав днеска много малко хора на резервната скамейка за сините. Пламен Маринов започва на вратата с номер 1, пред него с номер 8 Димитър Атанасов, 6-ти Пламен Цветков, номер 5-ти Красен Костов, 10-ти номер Златин Жеков, 9-ти номер Дилян Георгиев и с номер 19 топ-реализатора на Дубала Ивайло Станчев. С атаки за ЦСКА започва матча. Дубала се е подредил в отбрана. Димов сега се сподава към Иванов. Димов търси в първи позиции. Първа намеса на Иванов. Добра реакция. Стоян Андонов се беше изпречил там. Костов сега с топката. Опита напред. Не се получи обаче идеята на Красен Костов. Беше юноша на варненския Черноморе, каквито между другото са повече от състезателите на Дубала. Даниел Димов, който е звезда и на футзалния тим. Варна Сити. Петър Иванов сега опита. С силния си ляв крак и да цели вратата. На Маринов отново изстрел, много близо. Отново Петър Иванов беше на сантиметри от гола. Ъгов удар в полза на ЦСКА. Отново Иванов и това е първия гол. Петър Иванов открива за армейците. Много бързо падна този гол. Страхотна атмосфера. Страхотна атмосфера и радост за армейците. 1-0 за ЦСКА вече е резултата с попадението на Петър Иванов. Още в третата минута отбеляза левичарят. Хубав удар, който премина покрай плонжа на безпомощни в случая Пламен Маринов. Дубова сега ще опитват бързо изравняване. Пламен Цветков се разподаване към Ивайло Станчев. Днес това беше Дилян Георгиев. Пропуск междувременно пред вратата на Иван Иванов. Иван Иванов, който също ви е познат може би от суперфиналите по плажен футбол. Там заедно с другия вратар, този нелюбимец 13. Те бяха съотборници в тима на Висшето военноморско училище. Които станаха четвърти, разбира се, в шампионата по плажен футбол. Разиграва сега там Петко Петков. Даниел Димов. Търси Андонов, Андонов се откри там. Контратака сега за тима на Дубала. Жеков се бори с двама, Андонов отне. Калян Иванов. Разиграва надясно към свободния Петков. Продължава атаката за армейците. Много лоша намеса на Красен Костов в защита. Кълбото все пак е в тъч. Даниел Димов изчаква подкрепа на съотборници. Отново към Петър Иванов. Голмайстора, остър изстрел и спасяване на Пламен Маринов. Много добра намеса на вратаря.
Очевидно той ще, трябва да бъде човека, който да запази дубъла за сега в мача и да спира атаките на ЦСКА. Виждате, армейците настървено търсят всякакви опити за отбелязване на бърз втори гол. След попадението на Петър Иванов в третата минута. Иван Иванов рита напред. Кълбото излезе в тъч. Бързе да поднови там Красен Костов, подавай към Пламен Цветков. Отново Пламен Маринов. Спас към Костов. Изключително зрелище този матч. Този сблъсък е повече от мини футбол. Чувате сигурно и към момента невероятната атмосфера, която създават феновете на ЦСКА. Върната е топката към Жеков. Пламен Цветков сега. Отново към Жеков. Там Дилян Георгиев разиграл, загуби топката. Даниел Димов. Измъкна се и нарушение на Пламен Цветков. Много опасна близост. Пламен Цветков беше подминат и се наложи да закачи с крак. 11-ката на червено-черните. Опасна ситуация. Отново пред вратата на Пламен Маринов. Застанали са Ивайло Станчев и Пламен Цветков като стена. Наставлява ги Маринов. Даниел Димов сега. Отдава Назаре към Петков. Петър Иванов сега. Изчистено беше кълбото в тъж от страна Петков. Ивайло Станчев подновява. Топ реализатора на дубала. Синът на бившия състезател на ЦСКА Валентин Станчев. Пламен Цветков сега. Към Костов, той не успя да се ориентира. Тъч обаче в полза на дубала. Пламен Цветков! Опасна ситуация пред вратата на ЦСКА. Но кълбото излезе в аут. Ще е сериозни притеснения. Тук обаче е осъден ъгъл удар. Краси Николов казва, че е състезател на армейците, докоснал кълбото. Това е четворката. Петър Иванов, разбира се, голмайстора. Ъгъл удар в полза на дубала. Върната е топката на Заре Жеков. Стига тя до вратаря. Пламен Маринов. Маринов разиграва с Костов. Жеков е точен пас. Но топката е изчистена в тъч, разбира се. Ивайло Станчев напредва. Удара Станчев, греда. Топката среща десния страничен стълб на вратата на Иван Иванов, който само изгледа кълбото. Нямаше никаква възможност да намесе тук Иван Иванов. Атака сега отново Стоян Андонов. По-бавно се развива този път действията в полза на армейците. Андонов сега сгреши. Златин Жеков пробива самостоятелно. Трябва да потърси подаване. Там е Пламен Цветков. С кълбото беше девятката Дилян Георгиев. Двойно подаване. Не успя Ивайло Станчев да достигне до топката. Бори се здраво там да пресира Златин Жеков. Обаче отново ще бъде в притежание на армейците. 1-0 за ЦСКА след попадането на Петър Иванов още в третата минута. От добра намеса на Красен Костов в защита. Даниел Димов обаче трябва да свали топката на земята, защото, нека ви припомня, тъч може да се изпълнява само от земя. И в тази разновидност на този атрактивен спорт Димов отново ще е блокиран там от Златин Жеков. Стоян Андонов подновява към Петко Петков. Петков държи, срещу него е Костов. Петков преодолява без проблеми Костов. Напредва сам. Блокиран е добре от Дилян Георгиев. Ивайло Станчев се е върнал, за да изнесе. Вижда Дилян Георгиев! Хубав удар с левия крак. А от обаче бързо поднови Иван Иванов. Намери Петков, той обаче не успя да си спре топката. Тъжи в полза на светлосините. Пламен Цветков. Върно се Костов сега овладява. Търси се с дълъг пас Ивайло Станчев отново. Не успя таранът да достигне до кълбото. А сега може би дочувате една култова песен за феновете на ЦСКА. Те играят срещу съперник с подобен свят. Живеем Костов прекъсна атаката. Дилян Георгиев подновява към Пламен Цветков.
Цветков влиза в центъра, тук би трябвало да има глув удар, точно така. Дилян Георгиев застава, подава назад към Златин Жеков, остър удар, срещна тялото на Пламен Цветков. Даниел Димов държи умело топката сега, пресиена от Ивайло Станчев. Но Димов подаря към Петър Иванов, който търси сега своя съфамилник Калоян, който веднага раздава наляво към Даниел Димов отново. Петев. И нов гол! Ето го, второто попадение. ЦСКА вече води с 2 на 0. Също от има на ФК Дубала. Много, много красив изстрел беше това. От страна Даниел Димов. И в 10-та минута армейците водят с 2 на 0. Големият сблъсък срещу Дубала. В момента обаче армейците може би са абсолютен доминант събитията на терена. Подава на Петър. Петър сега. Петър нямаше възможност. Е блокиран. През от страна на Иванов. Костов има някаква комуникация с помощник съдията Николай Демиров. Пламен Маринов. Към Костов. Пресича обаче Калян Иванов. Петър Иванов добра намеса обаче. Има срещу Костов. Врата кълбо до Даниел Димов. Реализира ли е втория гол в този матч? Състезател, който е голмайстор на армейците. Много добре успя да се измъкне тук. Даниел Димов именно. Подаде от дясно страхотна намеса Пламен Маринов. Отново Димов към Димитър Петев. Подаде напред. Димов беше блокиран. Възможно за контратака. Златин Жеков. Да си Пламен Цветков. Той към Ивайло Станчев. Разиграва с Костов. Отново Цветков. Много стабилна намеса там. От страна Илиан Иванов. Възможно за Петев. Даниел Димов. Много лошо подаване на Даниел Димов. И успя да учи топката по начинът, по който му се искаше на 11-ката на ЦСКА. Така сега кълбото е в тъч. В полза на Дубала. Пламен Цветков отново. Подава към Красен Костов. Дълга топка е стабилна, много стабилно излизане от страна на Иван Иванов. Петър Иванов, Даниел Димов. Чаква Димов. Към своя съотборник Димитър Петев. Той намества кълбото на Домен Силя в крак. Илиан Иванов е до него. Разиграва с Петър Иванов. Толкова много състезатели с фамилията Иванов има в тима на ЦСКА. Много е трудно да не спомнеш първото му име, за да се разбере именно за кой футболист говорим. Се сблъска два футболисти на ЦСКА, именно Илиан Иванов към Петър Иванов. Беше към Димитър Петев. Прикува към Даниел Димов. Ще разиграе отново с Петев, но Станчев блокира. Пренителя Калян Иванов сега овладят кълбото. Върна към колегата си на врата Иван Иванов. И сега Даниел Димов подема нова атака за ЦСКА. Хубав удар на Даниел Димов. ЦСКА, отбор, който е 2 на 4 години, но е спечелил общо 29 шампионски купи във всички надпревари, които е участвал. Толкова много разновидности на мини футбола. Различни състезания, в които е за участие, има на червено-черните. Разновидности са футбол 3 на 3, футбол 5, футбол 6, футбол 8. Толкова много успехи. В турнирите на мини футболна лига през 2015 година армейците печелят Фен лигата и купа Варненчик. На следващата 2016 те триумфират с Мишо Спорт Къп, а завършат на второ място в елитната тогава Роял Лига Греда. Мал шанс тук за Димитър Петев. Ударът му срещна десния страничен стълб на вратаря Пламен Маринов. Междувременно събитията са отново в половината на ЦСКА. Изчаква спокойно Даниел Димов. Търси различни възможности за подаване. Продължава да владее самостоятелно. Спас към Петър Иванов. И това е нов гол! Петър Иванов! Предината за ЦСКА вече е класическа. 3 на 0. 3 на 0 за ЦСКА.
Само за едно полувреме, минутата е 15-та. Чувате и радостта на привържениците на армейците. 3-0. За ЦСКА 2 гола на Петър Иванов. 1 гол на Даниел Димов. Класическа преминя за ЦСКА. Ивайло Станчев! Ивайло Станчев междувременно се разписа, като от нищо дойде този гол за номер 19 в тима на Дубала. И така светло-сините много бързо успяха да намалят. Превърнали си в един момент застрашителен аванс на армейците. Петър Иванов разиграва напред. Даниел Димов много триково се измъкна от Златин Жеков, който получава първия жълт картон в този матч. Започнах да ви разказвам за успехите на ЦСКА в различните варенски турнири по мини футбол. Те завършват на второ място в дебютен си сезон в елита на МФЛ. Равни точки с Респект. През следващата година стават шампиони, като триумфират и с суперкупата на МФЛ. Стават шампиони в английската неделна лига. Полуфудър тук на Даниел Димов, блокиран от отбраната на Дубала. 2008 също беше много успешна за армейците. Станаха шампиони без нито една загуба в Роу лигата. Триумфираха и в купата на ХСМ по футбол 8. Където отново без нито една загуба с много категорична игра. Червено-черните смазаха съпротивата на опонентите си, а виждате и в момента с тотално превъзходство срещу състава на Дубала. Овладяха сега в центъра ЦСКА. Андонов там. Удари страхотна намеса на Иван Иванов. Успя той своевременно да протегне крак. Златин Жеков. Андонов блокира. Но ще има тъч. Полза! О, много, много лош пропуск беше това. За Дубала. Трябва да се втурнат малко по-напред. По-предни позиции небесно-сините. Искат да върнат още един гол преди края на първата част. Силен Керемечиев, който се е появил в игра. Издава надясно. Отново атака на ЦСКА, която беше блокирана. Още е в центъра от страна Димитър Атанасов. Изнася и напред Иван Иванов. Петко Петков сваля към Илиан Иванов. О, много добро двойно подаване между двамата. Пламен Илимов обаче се намеси умело и пресрещна нападателя на армейците. Дубъл отново в атака Димитър Атанасов. Трябва подаване на Костов. Именно това е историята на Асов. Костов към Жеков. Ивайло Станчев. О, тук почети влезе с топката във вратата. Нападателя на светло-сините. Иван Иванов се намеси обаче. Подай към Стоян Андонов сега. Болен пас. Димитър Атанасов овладява към Пламен Цветков. Цветков отново към Атанасов. Още към Костов. Пламен Цветков отново. Търси Красен Костов. Златин Жеков. Постепенна атака за тима на Дубала. Ивайло Станчев сега е с кълбото. Върна се таранът. Нещо, което прави много рядко. Върна се в задни позиции, за да изнася топката. Златин Жеков подаде към Пламен Цветков. Ивайло Станчев. Станчев търси в центъра. Димитър Атанасов. Той стреля. Много е точен удар от страна на Атанасов. Дубава обаче гледат вече по-смело към вратата на Иван Иванов. Дубава отбор, който е пък едва на 2 години. В първия си сезон
успя да спечели Мишо Спорт Къп във Варна, както и големия финал на надпреварата срещу шампион от Пловдив из миналата година. Ивайло Станчев и компания спечелиха и лятната лига на футбол 8 под егидата на мини футболна лига, разбира се. При разговора ми именно с Станчев, той заяви, че тима не си поставя конкретни цели за новия сезон в първа лига на МФЛ, но то неговите съотборници се надяват на място в тройката! Това е нов гол на Димитър Петев! Резултата вече е 4-1. Самостоятелно завърши атаката, седмицата на армейците. Безпощадно прониза той вратата на Пламен Маринов, а това е края на първото полувреме. С преднина от 3 гола се оттеглят състезателите на ЦСКА 4-1. Още в третата минута Петър Иванов откри. Даниел Димов удвои в 10-та. 3-0 направи отново Петър Иванов в 15-та. Малко след това Ивайло Станчев намали. В заключителните секунди на първото полувреме Димитър Петев направи резултата 4-1 за солидната преднина на армейците на почивката. Играта бе подновена начало на втората част, втори 20 минути на този изключително динамичен сблъсък между тимовете на ЦСКА и Дубала. Дербито на мини футбола в град Варна. Да, този матч абсолютно нескромно може да бъде определен като такъв. 4-1 на полувремето за ЦСКА. Две попадения на Петър Иванов и по едно Даниел Димов и Димитър Петев. Армейците водят. Единственият гол за светлосините отбеляза Ивайло Станчев. Около секунди след третия гол на ЦСКА. Той върна за кратко своите съотборници в матча. Само времено, тъй като армейците в може би буквално 20-та минута успяха да вкара четвъртия си гол. Тук опита Красен Костов да намери очертанията на вратата на Иван Иванов. Станчев тук се с опит за трикова комбинация с Дилян Георгиев. Тешно обаче Даниел Димов. Подаване към Керемечиев. Обраваме се в отбрана от страна Златин Жеков. Седен аут. Иван Иванов подновява. Петев към Даниел Димов. Но сега самостоятелно да си подкрепата именно Петев. Петев интира Пламен Цветков. Преси отново Димов, остро подаване. Красен Костов намеса в отбрана. Керемечиев отново към Петър Иванов.
Интересно е да се наблюдава колко много футболисти с ляв крак, с силен ляв крак има в тима на ЦСКА. Не съм сигурен дали когато е правил селекцията менеджера Стелян Стоянов, те си нарочно такива футболисти, но те проявяват и страхотни голмайсторски умения. Съвременно прях свободен удар. В полза на Дубала. Станчев пробва далечно разстояние. Спасяване. Страхотно намеса на Иван Иванов. Отразил удара в долния си десен ъгъл. Цветков сега ще търси трикво подаване към Златин Жеков. Блокира беше удар от Петър Иванов. Костов остави топката на вратаря Маринов. От сега подновява. Нова атака за ЦСКА. А феновете на армейците са готови за нова доза подкрепа през второто по време на своя любим отбор. Чуват ли ги в момента? Междувременно Петър Иванов подава към Керемечиев. Даниел Димов. Отново самостоятелно. Хитър пас към Керемечиев. Кой ще бъде по-бърз? Добра намеса на вратаря Маринов, който успя да гардира. Още успя тук Дилян Георгиев да си спре топката. Това е Останчев. След подаване към Златин Жеков. Отново Останчев. Петър Иванов изчисти. Цветков сега много неточно между Станчев и Жеков се озва топката. Но в краката на нито един от двамата. Разиграят сега Димов и Петев. Като Петев се върне чак до своята врата за подаде на Иван Иванов. Дълъг пас право в ръцете на колегата му Пламен Маринов. Ивайло Станчев отново се върна отзад и греши сега пас към Петев, който обаче не успя да сочи топката. И тя отново попадна в Станчев. Сега Дилян Георгиев с опит за самостоятелни проби към Пламен Цветков отново. Красен Костов. Търси. Той подкрепта с отборник. Пламен Цветков обаче не успя да навлезе достатъчно навътре в наказателното поле на армейците. Димитър Петев. Подава наляво към Свилен Керемечиев. Малко повече за историята на сблъсъците между тези два отбора. Съвсем наскоро, буквално вчера, тези два тима се сблъскаха. Победа с 5-2 за ЦСКА. Илиан Димитров и Свилен Керемечиев отбелязаха по два пъти. А Даниел Димов добави едно попадение за успеха на червено-черните. Ивайло Станчев пък и Димитър Атанасов реализираха головете за Дубала. При това ЦСКА пък спечели с 3-2 отново. В същия този турнир CFL в формат футбол 8, за който ви разказах и по-рано в коментара ми към предходните срещи. Те в този матч завърши пред 3-2 Иван Жеков, отбеляза хет-трик, а Виктор Попов и Ивайло Станчев реализираха по едно попадение. Казах ви вече през миналия сезон двата тима. Охо, в пропуст на Даниел Димов. Беше той на отлична стрелкова позиция. Имаше късмет тук Пламен Маринов. И отново беше несполучлива атаката на Дубала. Иван Иванов спокойно лови. Той си пас напред. Даниел Димов. Средно е нарушение в полза на ЦСКА. Топката е Даниел Димов. Той може би ще опита директен изстрел напротив. Четвърт подаде към Димитър Петев. Не се получи обаче атаката за армейците. Сега Маринов търси максимално добра комбинация с свой съотборник. Намери там Костов. Златин Жеков пробива самостоятелно. Страхотен. Страхотен беше в случая Димитър Петев, но отсъдено нарушение в полза на Дубала. Има някакви пререкания между Жеков и Костов по въпроса как е трябва да бъде отиграна топката. Въпреки това успяха да спечелят пряк свободен удар. В полза на Дубала. Станчев.
Чеков, страхотна меса Иван Иванов. Първоначално с ръка, последствие добавка с крак и това в рамките на секунда. Иван Иванов се намеси сигурно за пореден път в рамките на този матч. Отново спасяване в същия гол, попадна и стрела. Обира овациите, Жеков сега, Ивайло Станчев. И отново спасяване, какво спасяване на Иванов. Три поредни положения, може би в рамките на минута, извади Иванов. Невероятно, имаме си на вратаря Иван Иванов. И помням, вие бяхте свидетели на неговите активни спасявания в рамките и на суперфиналите по плажен футбол. Ато той падеше и затова има Висшето военноморско училище. Между време нарушение на Ивайло Станчев срещу Даниел Димов. Възможност отново за армейците за пето попадение за тях в този матч. Та през миналия сезон в елита, 4-1 за ЦСКА, отново в първия кръг на шампионата, но срещу тогава името Royal League. Лош удар на Даниел Димов междувременно. 4-1 за ЦСКА с попадение Станислав Джамбазов, Юлиан Димитров, Калян Иванов и Иван Жеков. Виктор Попов пък бе автора на единствения гол за небесно-сините. Откъд Цветков успя да изчисти топката, намесена Петър Иванов, овладява Керемечиев. Обича той да стреля. Но тук попита лошо подаване. Излязло в фаулта и Маринов веднага подновява. Намирайки Ивайло Станчев. Остър пазва средата към Пламен Цветков, който обаче загуби бързо. Лош изстрел на Илиан Иванов. Съдията Краси Николов, някаква комуникация с Даниел Димов. Консултира се нещо Димов. Иванов подновява играта. Дилян Георгиев към Ивайло Станчев. Той очакваше обаче там да е Костов. Тук имаше може би груба намеса на Цветков. Съседен пробив на Илиан Иванов, остро подаване. Много, много малко трябваше на Даниел Димов, за да реализира топката в опразнената врата. ЦСКА през миналия сезон разби още един път дубъла. С 6-2 в шампионата. Тогава Юлиан Димитров кара на два пъти. А Свилен Керемечиев, Станислав Джамбазов, Веселин Николов и Иван Жеков отбелязаха по един гол. Живе опасна ситуация за дубъла. Пропиляна обаче. И контра. Отново за небесно сините. Закъснява обаче тук. Атанасов. Цяло нарушение на свята Краси Николов. Това се нещо. Има жълт картон за Ивайло Станчев. Лидера на дубала. И пряк свободен удар за армейците. Димитър Петев. Може би той ще изпълни и засилил се, но Димов също е за топката. Интересна ситуация за учено положение. Илиан Иванов обаче не успя да се възползва. И отново пропуск, този път на Даниел Димов. През миналия сезон дубала бе единствения клуб обаче, който успя да вземе точки на армейците. В равенството 1-1, когато точно бяха участващите в този матч, Свилен Керемечиев съответно за ЦСКА и Златин Жеков за дубала. Днес обаче дубла са доста далеч от постигане на подобен резултат. Припомня ви, те губят към този момент с 4-1. Попадение на Петър Иванов на два пъти. Един път Даниел Димов и един път Димитър Петев. Автор на единствения гол за небесно сините, пък е Ивайло Станчев. Степенна атака за дубла. Атанасов. Ивайло Станчев. Атанасов. Димов обаче стреля смело. Шутът отиде в аут. Дубла подновяват отново. Атанасов. Даване страни отново Атанасов там. Опката обаче вече е спокойно в краката на вратаря Иван Иванов. Със фамилията клуб Калоян. Остро подаване напред Даниел Димов отново. Вижте какъв самостоятелен пробив. Много малко. Може мина около метър и половина от левия страничен стил. Премина този шут с левия крак на Даниел Димов. Пропусна той да се разпише отново. Отново атака сега за дубала. Видан Георгиев. Танасов. Зотин Жеков не успя да се ориентира там.
атака за сините. Атанасов, Ивайло Станчев, много добро двойно подаване между двамата. Атанасов там успя да гардира добре срещу Калян Иванов. Той обаче сега е владе на топката. И изрежда Даниел Димов. Бързо обаче дубъла си я върнаха. Ивайло Станчев с остър шут. Владява си отново той. Отдаване до време са Калян Иванов. Няма кой да засече там обаче. Ще успеят ли армейци да организират контратаката си Даниел Димов? Лошо, лошо подаване обаче на Даниел Димов. Смяна. Състава на дубъла. Калян Иванов сега лоша на места. Илян Георгиев обаче пропиля тази изгодна ситуация. Имаше намеси на бранител. Даниел Димов сега обаче много здраве единоборство в последните няколко минути. Той са толкова чисти голови ситуации, колкото здравата битка във всички краища на игрището. Петко Петков. Добра преса от страна Дилян Георгиев. Отсъдено нарушение от страна Петко Петков. Следата Краси Николов настоява за пребиване на фала. Опасна ситуация отново за дубла и сериозна възможност да се върнат. Поне малко в матча. Пламен Светков към Костов. Дилян Георгиев, Пламен Светков. Беше блокиран много добре от Петко Петков. 4-1 за армейците. И отново решителен шпагат на бранителя Калян Иванов. Често казано, може и по-скоро влиза в сферата на фантастиката. Възможността дубала да успее да изравни резултата в този матч. Виждате тоталното превъзходство от страна на армейците, макар дубала в последните минути да се опитва да върне поне още един гол. ССК се защитава умело. Не оставя свободни пространства. А сега Андонов. Добре се намери Златин Жеков. Сбиха се сега двама за тази топка. Костов не успя да намери Калян. Пламен Цветков, разбира се, който се предвижи към центъра на терена. Раздава се и Пламен Цветков. Прави каквото може. Споменах ви, той е бивш юнош на Черно море. Браме се на Пламен Маринов. По земя. Към Костов, който обаче насочи топката добре към съотборник и изчистване в полза на ЦСКА. Петър Иванов, Андонов отново. Стабилно към Иван Иванов. Иванов тук прояви, може би, излишна доза самочувствие, но успя да хване топката. Влезе здраво в това единоборство и Дилян Георгиев. А тук сериозен пропуск на Калян Иванов. Като от нищото изникна бранителят на втора града. Но изпрати топката в аут. По-скоро отигра топката буквално като защитник Иванов. Бе посечен, беше посечен от Илян Георгиев, Петко Петков. И това ще бъде поредният жълт картон в този матч. В тима на дубала. Този път бе декориран Илян Георгиев. Сега Даниел Димов. Спят тук да се разби по най-добрия начин атаката на ЦСКА. Армейците отново отнемат. Даниел Димов. Остро подаване. Нямаше отново кой да засече топката. И Пламен Маринов изнася. Сега към Пламен Цветков. Остро подаване пред Ивайло Станчев. Стрелята от малък ъгъл. Добра намеса с ляв крак. Избиване от страна на Иван Иванов. Пламен Цветков сега остър шут. Аут. Иван Иванов сега подновява към съда фамилника си Петър Иванов. Пламен Маринов отново. Подаване към Атанасов. Стоян Андонов. Бори се здраво с Атанасов там. Сега те отсъждат тъч в полза на дубала. И Ивайло Станчев разпределя към Пламен Цветков. Тук Дилян Георгиев очакваше може би някой да го подпомогне. Не се случи това и кълбото е в краката на Иван Иванов. Чуваме се на Танасов. Но и те сега не успяха да овладеят топката.
малко остава, малко остава до края на този дерби матч. Ето ЦСКА тотално размазаха Дубава. 4-1 за армейците. Разблъсък, където всички попадения паднаха през първото полувреме. Калян Иванов. Не успява Даниел Димов, бе хванат в крачка, не успява да достигне. Атака за Дубава. Атанасов. Цветков. Цветков ритна топката право в Петър Иванов. Но Цветков отново е в притежание. Много добра възможност сега за Дубава. Златин Жеков. Извежда там Атанасов. Той обаче не успя да прокара кълбото покрай Петко Петков, който се намеси стабилно и изчисти в тъч. Цветков ще го изпълни. Илян Георгиев. Време е си на Петко Петков в отбрана. Без никакви проблеми с глава. Той изчисти. Станчев, страхотно спасяване на Иван Иванов. Шпагат в последната буквално секунда. Остра на стража. Отврати попадането на топката за втори път в неговата мрежа. Много добра намеса на Иван Иванов. Междувременно играта е временно спряна, тъй като топката изчезна. Не знае но къде. Но се появи резервната топка и играта може да бъде подновена всеки момент. С ъглов удар в полза на Дубава. Като гострото подаване успяха да го изчистят армейците. Андонов там се намеси. Дълга топка! О, много малко над горната града беше този изстрел на Пламен Маринов. Посока на неговия колега Иванов. Андонов сега изнася. Това е Илян Иванов. Пробива той отляво. Здрав шпагат там от стена Златин Жеков. Пламен Цветков. Бърза контратака за Дубава. Пак много близо, много близо беше този изстрел на Цветков. Малко му трябваше. Илян Иванов. Активно за подаване срещна на тялото на Цветков и тъж в полза на ЦСКА. 4-1 в полза на армейците в този дерби сблъсък от първия кръг. На първа лига в мини-футболна лига Варна. Това е четвъртия матч, който наблюдавате днес в ефира на B1B Action. Супер дербита. Сблъсъците между Балерини и Сотиеси. 4-2 за Балерини. Огрома с... А това е нов гол. И се че това е Димитър Петев в седмицата. Точно така 5-1 в полза на ЦСКА срещу Дубава. Успяха се пак да отбележат петто си попадение армейците. Дилян Георгиев сега с подаване напред. Ивайло Станчев бележи обаче. Втори гол за Станчев днес. Станчев все пак успя да намали отново разликата, с която очевидно ще си тръгнат като победени днес Дубава. Защото ето го и последния съдийски сигнал на този матч. 7 гола, най-резултатният сблъсък от днешната програма на първия кръг. 5-2 за ЦСКА срещу тимът на Дубава. Петър Иванов се разписи на два пъти и също стори Димитър Петев, а Даниел Димов добави един гол. Двете попадения за Дубова, пък реализира Ивайло Станчев, второто от които буквално в последните секунди на срещата. Шампионът започна с солиден успех и показа, че най-вероятно ще се стреми към това не просто да бъде шампион, ами да остане непобеден и в рамките на тази кампания. Виждате отново най-интересното в този матч. Страхотните попадения виждате в момента. Първият гол на Петър Иванов. Това е второто попадение в среща. Дело на Дани Димов. Солидна победа за армейците. По пътя към поредната им шампионска титла във Варна.
След броени секунди отново ще се върне на терена с най-интересното от главните действащи лица. От колега на терен Николай Сурдов ще поиска мнението на състезателите от отборите на ЦСКА и Дубала. Тук сме с Петър Иванов от МФК ЦСКА. Петър, да кажеш, днеска вкара два гола. Много добро представяне. Покрай тебе вървеше играта. Какво ще кажеш за матч? Коментар. Ами, смятам, че си получи един добър матч, равностоен. Така и два гола вкарах. Нищо необичайно за мен. Искам да похваля отбора на Дубала за коректната игра. Имахме, може би, малко късмет. Успяхме набързо да поедем с три гола, с което смятам, че си решихме матча. Второто по време се прибрахме малко по-отзаре. Дубава владееха повече топката, но в защита мисля, че бяхме добре. И нашия вратар Иван Иванов направи няколко невероятни спасявания. Точно така, с тези невероятни спасявания и тази невероятна игра, която показвате, какви са очакванията до края на сезона, Шампионска лига? Очакванията са да завършим като първи. Нашата цел е шампионската титула. По злощастен начин загубихме тази от Футбол 8, вчера, който приключи, завършихме втори. Тази година се надявам да за трета поредна да станем шампиони. Относно Шампионска лига, другата седмица гостуваме в Русия. Три отбора с два представителя на Русия ще играем. Надяваме се да мине благополучно за нас и да се класираме за осмина финалите на Шампионската лига. Пожелавам успех и всичко най-добро, без контузии. Тук сме с менеджера на МФК Дубала Ивайло Сланчев. Ивче, какво ще кажеш за днеска за матча? Вкара два гола, изигра доста важна роля за отбора, но все пак паднахте. Да, за съжаление загубихме днешната среща. Мисля, че се получи много приятен матч за гледане, с ново положение в двете посоки. За съжаление ние не успяхме да отбележим нашите положения, а противника се възползва доста от нашите грешки. Поздравявам ги, разбира се, много стойностен отбор, с много качествени момчета, много се раздават, публиката е за тях, още повече импулс предавана настроението им и затова може би малко повече изгариха и спортния късмет. Вратаря им искам да поздравя също Иван, който направи може би 5-6, наистина 100% гола предотврати, за което го поздравявам. Да, доволен съм от това, че вкарах два гола, но можеше да съм много повече и да поне точка да спечелим от днешния матч. Точно това, което и каза и техния вратар, лично за мен е играч на матча също така, но да обърнем внимание на вашия отбор до края, какви амбиции, какви желания, съответно Шампионска лига, Лига България. Ще радваме, разбира се, да се класираме в местата, даващи право Шампионска лига. Ако може, ако не, Лига България също е един добър вариант. Играем матч за матч, да се надяваме да дигаме резултатите, да са положителни. Днешния матч мисля, че е едно добро начало, въпреки загубата. Много благодаря, успех и без контузии.